Здравейте хора, ще направим още един къмпинг преди зимния сезон, може това да е предпоследен, ще направим още един. Обаче сега тъмън натварихме всичко, как изглежда. Качихме лодката, караваната закачих. Тук взехме две знамена, едното е на България, другото свобода или смърт, да ги закачим и тях. Приготвили сме багажи, силикони, да мъчим костурите, взели сме и захранки, ще пробваме да хвърляме от брега. И това е. Айде да потегляме. Хора, в момента сипахме гориво и сега пътуваме по пътя за нашето място, да им да направим къмпинга. Ще ви покажа оттам риболов и от брега ще направим пак и от лодката ще влезнем за костури, дано излезе пак някой бабачи. А вие ако попадате за първи път на канала ми, каналът е Fishing и Relax, канал за спининг риболов и за релакс сред природата. Може да ударите палчето нагоре и да се абонирате. Разпънахме бивака, ето го. До вечера, ако захладне нещо, мога да си сложим страниците обаче. Ево с ципове на форсел, тази лесна работа. Стана да свалим лодката, тока сме го вързали. Соларния панел сме го сложили да си зарежда. Ми остана да свалим лодката, обаче ще оставим за малко по-късно. Сега айде да си направим една вечеря. Айде. Слънцето вече се скрие, деня бая си намаля. Сега е 7 часа точно. Вече няма слънце. И направо като духа вятър се е бая студ. А още е светло даже. Това направи по-хубаво от всеки ресторант. Моля, едно обикновено ядене, препечен хляб, пилешко филенце, млечна салатка, ама по-хубаво от всеки ресторант. Хора, с нощи не можахме да влезнем за риба, обаче сега влезнахме. Вече сме на вода. С нощи стана малко късно, слънцето се скри, стана студено, излезна лек ветрец и не мислех изобщо да влизам с лодката. Ама сега е да ги почваме. И то сам се фана даже. Много дребнички, бе. Ще е прилично костурче. Натиска здраво? Натиска. Са фанал за опашката, затова натиска. Ево. Стой, бе. Гледай го. Как са ковнало така. И идея си няма. Размера почва да се дига обаче. Пак не е огромен, ама за разлика от тия, където излизат, перфектен. Направо има баткото това. Не знам какви ги вада до сега. На рейнс на кикетирка, лиловото.
Чакай аванса с кръцна. От дребак. Това е дребак. Еми хора, това беше риболова за днес. Фана се някое друго костурче. Обаче слънцето се скри. Това вече там отзад. И направо си стана баха хладничко. Аз съм покъс ръкав. Сега отиваме да си направим един дюнер, да им дали ще мога да си направим. Взели сме си питки и такова. И месо сме взели, ще си го пекнем. И ще видим какво ще стане. Айде да отиваме. Да подготвим месото за дюнерите. Ще е готово месото, това пилешко филе става много бързо на скара. Тук малко, там малко и... Ето ги питките, сега ще сложим малко чеснов сос. Този сос най-хубава е 1008. Май не са ни платили за реклама. Да. Сега ще видят как го правим, ще да работим с някой дюнер джинис. Дават на един път, сега ще се мръскат. Ще вземеш типката. Нямаш типки при мен, така по-вкусно. Май ще ядем по 2 дюнера. А не ще малък дюнер, като гледам. Хора, ето го от дюнера как стана. Бруталия. Ето ги е двата дюнера. Ай, на здраве. Почваме да хапваме дюнери. Ай!